Не мога да повярвам, Лойд. Първо Мери ни заряза, после ченгетата ни взеха парите, а сега и моторът ни се развали. Да, кога най-сетне ще ни провърви? Здравейте, момчета! Тръгнали сме на национално бикини турне и търсим две момчета да ни мажат телата с плажно масло преди всяко състезание. Имате късмет. На 5 километра в тази посока има град. Сигурен съм, че там ще намерите. Добре, благодаря. Осъзнаваш ли какво направи? Хей! Чакайте! Чакайте! Извинете, приятеля ми. Той е малко глупав. Градът е в онази посока. Двама късметли ще обикалят с тези момичета през следващите няколко месеца. Да, няма страшно. И на нас ще ни провърви. Само трябва да дочакаме момент. Да.